Уважаеми зрители, тези дни стана ясно, че БСП си вкара поредния огромен автогол и то в най-неподходящия момент на матча. Става дума за двама хубавци от червената група, които, забележете, тогава, когато Корнелия Нинова смело и правилно каза, че те напускат парламента и в знак на протест срещу своеволието на ГЕРБ, тези двамата отишли в командировка в Австрия и то на ловно-рибарско изложение. И вижте сега цялата процедура с документи. Как тръгва всичко? Всичко тръгва от 14 януари, когато заместник-министър на земеделието и храните праща до шефката на земеделската комисия в парламента Десислава Танева писмо, в което казва следното: в периода от 21 до 24 февруари в Залцбург ще се проведе международното изложение Die Hohe Jagd und Fischerei, с други думи, лов и риболов. Ловните изложения са начин за популяризиране на ловния и алтернативните видове туризъм, възможност за установяване на преки контакти с чуждестранни ловци и туроператорски фирми и насочване на интереса им към дивеча в България. Уникалната атмосфера на изложението спомогна за утвърждаването му като един от най-популярните ловно-рибарски панаири в Европа. Изложението е за ловци, рибари, любители на природата и феновете на 4x4 автомобили и се произвежда за 31-и път. Във връзка с горе изложението, бих искал да поканя члена на Комисията по земеделие и храните на Народното събрание да посетят и вземат участие в организираното мероприятие. Разходите за пътни, дневни, квартирни и здравни са за сметка на Народното събрание. Така, и по-нататък следващия документ е, че всичко това е съгласувана с ГЕРБ, с БСП за България, Движението за права и свободи, с съответните подписи. За БСП за България Драгомир Стойнев е подписал съгласувателното на писмо, след което следва до председателя на Народното събрание Цвета Караянчева докладна от Десислава Танева. Уважаема госпожо председател, във връзка с ваша положителна резолюция, междувременно Цвета Караянчева подказва да на тази ловно-рибарска командировка. Са командирани следните народни представители: Ирена Методиева Димова, Йордан Стоянов Младенов, Бюрхан Абазов. Крайна сметка, разходи за пътни дневни по банков път ще бъдат платени за сметка на Народното събрание. Край на цитирането на това, на този документ. В крайна сметка Ирена Димова е спряна от участието в господин Светанов, за да осигурява кворума тук. Незнайно как, и никой не може да каже как, се е намъкнал в екскурзианската група депутата от Шумен Иван Иванов, така че скандала с двамата, Йордан Младенов и Йордан Иван Иванов, гръмна, защото не може шефката ти да казва, че се така бойкотираш работа на парламента, ти полина на парламента да отиваш на сладка екскурзия на всичко отгоре. Виждате за какво става дума. Ловно, рибарско изложение. От тук нататък сега днес посещаваме Позитано, за да видим повече подробности от тази командировка от самия Драго Стойнев. Господин Стойнев, във въздуха се носи, че вие сте човека, подписал командировъчните по линия на парламентарната група на вашите двама ловци и рибари да отидат в Залцбург на тая... Айде да ни кажа каква командировка. Така. Уважаеми господин Диков, с уважение към вашите уважавани зрители, ето каква е истината. На 24 януари, още когато БСП не е взело решението за излизане от парламента, от Министерството на земеделието се изпраща писмо до Цвета Караянчева, където настоятелно молят, аз ще ви го оставя, връзка с гореизложеното, бих искал да поканя членовете на Комисията по земеделие и храните в Народното събрание на Република България да посетят и вземат участие в организираното мероприятие, което ще се проведе в Залцбург между 21 и 24 февруари. То е написано на немски език, аз съм франкофон. Аз съм германофил, ще го разбера. И тук се казва колко е важно това за държавата, това изложение. Идва от Министерство на земеделието. След което Деслава Танева, която е бивш министър от ГЕРБ на земеделието и в момента председател на Комисията по земеделие и гори, де-факто изпраща до всички парламентарни групи тези хора, които ще ходят на това, и ние просто трябва да ги съгласуваме. Това е изпратено на 13-2. БСП още не е взела решение.
След което Десислава Танева подписа покана за участие в международното изложение. Първо, политическа партия ГЕРБ, второ е моя подпис. Нещо съвсем формално, защото ние се съгласяваме нашите народни представи да посетят именно този форум. Така че, когато има взаимодействие между изпълнителната и законодателната власт, има подобни мероприятия. Аз, разбира се, съм го съгласувал като заместник на Корнелия Нинова в парламентарната група. И това нямаше да бъде проблем, ако не беше решението на БСП да напусне парламента, докато не се изпълнят тези искания. Уважаеми зрители, специализираната прокуратура, службите и така нататък преди 10 дни фърлиха поредната медийна бомба с попозни пресконференции даваха, на които господин Гешев и компания казваха как е разбита мрежа за фалшиви телкове, как са намерени в подомовете милиони пари. МВР Pictures показа всичките тия пари, бяха разстилани по маси и къде ли не. Казаха, първото съобщение беше, че са арестувани над 40 души, над 10 лекари и т.н. и т.н. Въобще медийната канонада по линия на прокуратурата и службите беше много сериозна и много убедителна. Какво обаче се оказа? Всичко това беше направено в навечерието, когато специализираният съд трябваше да вземе решение относно мерките за неотклонение на арестуваните след 72 часа по арестите. Какво обаче изведнъж, като гръм от ясно небе, стана ясно, че специализирания съд на първа инстанция не оставя никой в ареста. Двама братя, при които бяха намерени милионите пари, бяха пуснати под домашен арест. Останалите четирима лекари бяха пуснати без никаква мярка за неотклонение, което ще рече, че няма никакво доказателство за престъпна дейност на тези хора, камо ли за организирана престъпна група. С огромно нетърпение се очакваше вчера втората и последна инстанция, апелативния специализиран съд, дали ще потвърди или ще ги прибере шестимата в ареста. Не случайно тези от Варна, които бяха дошли лекарите, си носиха багаж и бяха готови да бъдат арестувани, защото знаеха, че при специализирания съд няма прошка. Че той е по-скоро като придатък към специализираната прокуратура, но за голяма изненада и втората инстанция потвърди решенията на първата инстанция. Двамата братя сирийци под домашен арест, останалите четирима лекари отново на свобода, без никаква мярка за неотклонение. И от тук нататък гледайте и слушайте драматичния разказ и на прокурорката по делото, и на обвиняеми, и адвокати, и тъжната, и предтъжна история с реакцията и на самия вътрешен министър. Трябва да уважаваме решението на съда, такова каквото е постановено. Вероятно има какво да направи прокуратурата, за да издържи обвинението. Ма какво да направи хората, лекари с белезници ги арестуват и твърдят ги без необходимите доказателства? Прокуратурата ще положи усилия да докаже тезата си. Това бих могла. Откакто сте ги оризили хората пред обществеността, това не били? Имаме достатъчно време да събираме и други доказателства, освен предоставените на съда. Ма не е ли нормално първо да се събрани и тогава да защракат белезници и то на лекари? Извинявайте. Прокуратурата е в правото си да определя обема и вида на процесуално-следствените действия, с които ще събира доказателства и на кой етап да повдигне обвинения. А съда е този, който решава каква е адекватната мярка спрямо събраните доказателства. Вие резилявате едни хора, ги поставяте и след това събирате доказателствата. Не споделям този довод. Прокуратурата има право от тези доказателства да направи собствена преценка, която да поддържа пред съда. Бъде очевидно, че съда ви направи за втори път за сме. И аз ви благодаря. Извинявайте, нали? Вие сте адвоката на братята. Да, да. Добре, все пак 1 600 000, откъде са тия пари? Би трябвало да имате някаква... Легален происход, ще се представя доказателства. Прокуратурата ще се убеди. Те не са предмет на обвинението, тези пари. Не са включени в обвинението и държавното обвинение не е казало, че тези пари са придобити от престъпна дейност или са придобити от именно извършване на такива престъпления. Той намек, аз доколко си спомням, че тия открити пари, поне като намек, беше без никакво съмнение, че са свързани с... Няма и такъв намек даже. Само се коментира, че... Аз говоря от пресконференциите на... А, да, не мога да ви кажа какво са коментирали в
съдебно заседание по делата се коментира единствено факта, че в касетки в трезор са установени, иззети със съдействието естествено на тях, иззети определена парична сума. И до толкова. Колкото знам, още на първа инстанция съда е казал, че няма доказателства, че са от... Абсолютно да, както чухте и сега, че няма доказателства за организирана престъпна група, създадена с цел извършване на конкретните престъпления, за които прокуратурата сочи подкуп по длъжностни лица. Няма връзка между двамата братя и останалите обвиняеми лица, затова останалите обвиняеми лица са освободени, даже по отношение на тях не е взета мярка за отклонение. Доктор Великова, извинявайте, а ще си признаете, че бяхте готова с багажи, за да ви приберат, нали? Аз съм дама и бях длъжна да се подготвя, не както предишния път да ме изведат без бельо допълнително и да ме държат 72 часа с белезници. Лекар с над 30 години стаж на базата на точно две СРС-та, където обяснявам разликата между холтер и велоергометрия и обяснявам за ехокардиографията, четени и тълкувани от полицаи, да било то и софийски ГДБ полицаи. Добре, как стана арестуването ви? Арестуването за мен стана абсолютно неочаквано. Аз работех в кабинета, беше неделя, след обед. Имах пациенти, очаквах други пациенти. Естествено, прегледите се осуетиха, дойдоха. Казаха, че съм арестувана за 24 часа, след което се удължи на 72 часа и ме изведоха. Със или без белезници? В интерес на истината нямах белезници, защото съдействах и то. Това и беше тяхната провокация да си призная всичко. Ама аз нямах какво да признавам, защото не се чувствах извършила престъпление. Още повече пък участник в група за организирана престъпност. Аз дори колегите не ги познавах, които работят в телка и ортопеда. Няма никакъв нито телефон да сме разговаряли или нали, някаква комуникация да сме имали с тях, а аз съм група. Организирана престъпна група. Пришиха ви към... Абсолютно. Как си обяснявате всичко това? Нямам обяснение, както и нямам обяснение защо от 20 разпитани медицински специалисти и лекари, точно аз бях със 72 часа. Нямам обяснение. Има едно обяснение, но то е само вероятност, че има конкурентна намеса. Доктор Великова е високо квалифициран медицински специалист в областта на кардиологията за летателен състав. Може да е една причина. Не съм много такива, но конкуренцията е голяма. Значи, твоята клиентка е с тия 20 000 лева намерени в къщи. Да, така е. Това доктор, не е престъпление. Доктор, коя беше? Митова или? Доктор Петкова. Така, не е престъпление да имаш пари. Парите не са нито маркирани, нито са взети от подкуп. Това са лични спестявания. Представихме доказателства, кога, как са теглени, от какво са, от продажба на автомобил, от продажба на имот. 20 000 лева не са голяма сума за пенсионер, човек, който е работил 35 години. Признай си, че тя беше готова с багажа за арест. Значи някой ги им обяснил вътре в ареста, че те трябва да са подготвени. В 72-ката нямаха нито четки. 72 часовото задържане. Точно така. Нямаха нито четки, нито пасти за зъби, нито бельо, нищо. 72 часа тези хора лежаха без грам вещи в себе си лични. Нямаха дори кърпа и сапун. Нормално е в тази стресова ситуация за тях да си вземат багаж. Те не знаят какво ще се случи при положение, че видях ти каква репресия беше срещу тях. Господи Марината, вървейки си позволявам да ви питам, защо да не бъркам работа на колегите. Първо, как ще обясните, той е огромен до този момент гаф с лекарите във Варна. Много арести, всъщност и апелативният съд потвърди, че са невинни и ги освободи с безникни мерки за 4 Диков, надявам се познавате
наказателното право. Това, че е променена мярката, не е оправдание за деянията, които най-вероятно са извършили. Просто съда предполага, че тази мярка, която е предложена, е прекалена. Но ние продължаваме с разследването, така че ако има допълнителни факти и доказателства, може да има и други. Шамар е огромен, че трима лекари са арестувани и пуснати без мярка. Никаква, и вие по-добре от мен знаете какво означава това. Огромен гаф на разследващите органи и трябва да го признаете. Работим по закон и всичко, което е трябвало, сме направили по закон. И няма ги доказателствата. Аз бях в съдебната зала. Няма доказателства. Още не е свършило производството. Показвате в... Другото най-вътин се една мартиничка днеска е щита баба Марта. Мерси много, мерси. Това го обясните как, защото... Да ви обясна повече. Еми няма никакви доказателства и ги пускат без мярка 4-мата. Дали има доказателства? Съда, съда. Колежка Томова, коментирай, моля да се, това, което става. Бе. То беше пократителна гледка, хората от Варна, лекарите от Варна дошли с куфарчетата, готови за ареста и им се размина, и той им се размина по най-такъв зашеметяващия начин, защото потвърдиха се решенията на първоинстанционния съд, четиримата доктори без никаква мярка, и двамата братя сирийци с домашен арест. Аз не знам, аз поне не помня по-оглушителен шамар за спецпрокуратурата, при това на удар и шамар нанесен от специализирания съд. Кажи ми, ти някакво обяснение за теб имаш ли на цялото това нещо? Първо ще започна от наистина потресаващата гледка на тези лекари, които си бяха стегнали куфърчета, чанти, за да бъдат въдворени отново в ареста. Представи си колко е показателно. Общественото мнение, което очевадно за спецсъда и за спецпрокуратурата е като трибунал, че те дори убедени в себе си, че са невинни, си бяха стегнали и пуснати един път от ареста заради липса на доказателства, си бяха стегнали куфърчетата милите, защото изобщо не вярваха, че може мерките им да бъдат липсата на мерки да бъдат потвърдени, тъй като ти знаеш, че наистина това е един трибунал. И той е трибунал, за да ги пусне втори път, без никаква мярка за неотклонение, заради липса на доказателства, това означава само въпиюща некомпетентност, да не кажа друга много тежка дума за службите, за спецпрокуратурата в лицето на Гешев и компания, които не само нищо не са свършили, ами за да демонстрират такава некадърност, което все пак, все ми се иска да вярвам, че не могат да бъдат толкова некадърни, това означава, че очевадно се изпълнява някаква поръчка или някакво пропагандно, отвратително действие, което удря едни интелигентни хора, едни професионалисти. При тая ситуация, която знаем в България, че лекарите бягат като изоглавени навънка из страната, защото виждаш в каква кочина живееме, и ти по този начин да ги унижиш, без да имаш едно свясно доказателство, това не само е потресаващо. Това не е диктатура. Това е злокобност, която просто трябва да спре и някой трябва да я спре. И ние трябва да се събудим, защото следващите сме ние. Следващия, всеки може да бъде от зрителите, които гледат твоето предаване, например. Виждаш какво се случва. Аз съм потресена и бях потресена и го написах и ти го споменах още в предишното включване, когато се запознах с едно от така наречените безспорни доказателства на службите и на спецпрокуратурата, представено по това безобразно дело за така наречената ОПГ, като прочетах десетки страници на един бопаджия варненец Николай Николов, който е разпитан като свидетел, забележи. Значи ние имаме много големи свидетели. И един от топ свидетелите е бопаджия. Това ако не е безумие, аз не знам какво е. И в тези показания, нали, на тоя бопаджия, който разследвал
така наречената ОПГ с лекарите и фалшивите телкове, аз се потресах от това, което прочетах. Това беше един безумен преразказ на едни безумни СРС-та, които са подслушвали, в които той ги преразказва и като един литературен мистификатор, като един некадърен, долнопробен писач, обяснява как вероятно това му се струвало, че може да е паролата, пък как вероятно или може би то и станало, и оно и станало. Това не може да го напише и един осмокласник, който има литературни претенции, да не говорим за разследващ, да не говорим за Геде Боб. И да не говорим това, че доктор Мими Великова, с която аз разговарях, ми сподели в интервюто си, че даже така се, когато са се държали брутално с нея на разпита и се я заплашвали, ние не сме обикновени ченгета, ние сме от Боб. И какво като сте от Боб? Видяхме ви каква Боб сте. Един Боб, даже и за Боб чорба не става. Това е безобразие. И на практика те си правят свидетелски безспорни доказателства с свидетелски показания на такива като тоя Бопаджия, на такива като други служители на Боб, което е нонсенс, което един нормален съд, какъвто и трибунал да е тоя съд, ми не можеш да си плюиш на физиономията на съдия и да пуснеш нещо подобно, което по никакъв начин не е доказателство. Това, което мога да ти кажа, че аз говорих с прокурорката след заседанието, никакво неудобство не усещам. А ние ще съберем доказателства. Ама викам, вие вече ги изкарахте с белезниците, бе. Днеска говори с Младен Маринов. Викам, бе, огромен провал, бе. Как е възможно такова нещо? Вие с лекари съсипвате съдби това на това. А, ние там процесуално следствени действия. Някакви така грам неудобство и в него не виждам тия хора. Но това е наглост. Даже ще ти кажа, че днеска разговарях с доктор Мими Великова, една от невинните лекарки, които беше пусната, и тя ми каза, че нали те, да, както ти казваш, ще ли да събират доказателства? Бе, какво значи да събираш доказателства, бе? Фърляш афариста брутално, фърляш ги те с лекари в брутално, това са лекари, това не са цигани, това не са някакви джепчи или някакви безумни други престъпници. И почваш да търсиш доказателства. И с нея разговарях и на тази мярка втората, нали, когато вече би трябвало да представят и някакви други доказателства. Какво са представили за нея? Един разпит на свидетел си представи, който разказва човека как тя го прегледала там, велоергометори, доплери и така нататък. И той си разказва простовато пациента, защото не е лекар, не е медицинско лице, какво направила, как въртял колелото. И те от този свидетелски разказ правят някакво заключение, че тя била по някакъв начин така усилила умишлено неговото болесно състояние. Тези хора нямат дори обща култура за това, което разследват. Ами като разследвате ОПГ с лекари, ами айде не четете книги. То е ясно по челата им, по физиономиите, простоватите им физиономии, че не четат. Ами отворете Google, бе. Ми образовайте се малко, когато вие искате да заковете лекари. Веселина, само да ти две изречения. Нещо очудва ли те с новите скандали около Коко Каминаров? Нищо не ме очудва. Аз въобще вече нищо не мога да бъда очудена. Аз нямам идея как може този човек да продължава да бъде директор на телевизията. Днеска излезе в сайта брюкселския, в който пуска Валя Акчева разследванията си. Една изключително остра позиция от Брюксел. Как има тотална преса над виден журналист като Валя Акчева да й се забранява да говори. Това е безобразие. Това е диктатура и СЕМ, и който му е директният работодател, аз не мога да разбера къде си завряли физиономиите в задниците и продължават да мълчат. Не стига, че ементе там целият скандал е позорен с фалшивия болничен лист, но той ще забранява на журналистка, на която е свалил предавания, разследвания, която е пресира с цензура, той забранява да разговаря с медии. Къде го има това нещо, бе? Това е... Аз нямам думи в каква кочина живеем. Окей, Веселина, благодаря ти. Това е положението и никакво очудване, че продължават с изключение на Веселина, на Вестник сега, на още 2-3 сайта. Всичко останало мълчи, гробовно мълчание.
по адрес на скандалите в българската национална телевизия, което, разбира се, означава едно единствено нещо. Нашите момчета не трябва да се закачат под никаква форма. Те са там и ще направим всичко възможно да останат колкото възможно по-дълго там. На ход сега, разбира се, е съда, който след няколко дена трябва да каже тежката си дума. Колег Шекшиева, намираме тук в районния съд. Вярно ли, че ще съдите БНТ? Току-що депозирах искова молба в Софийския районен съд, с която оспорвам наложеното ми наказание от генералния директор на БНТ, предупреждение за уволнение. Представила съм документи, от които става ясно, че това наказание е незаконосъобразно и то трябва да бъде отменено. Наказанието ми е наложено без причина и е във връзка с последното ми журналистическо разследване за незаконен бетонов център в село Ябланово, Сливенска област. Това разследване трябваше да се излъчи на 27 януари тази година, но беше свалено от ефир по време на монтажа, в същия ден, в който управителният съвет на БНТ реши да свали предаването открито от програмната схема на БНТ. Наказанието ми, предупреждение за уволнение, е свързано с моето желание да докажа по независим път, с експертиза и лабораторни изпитвания за това дали бетонът от незаконния бетонов център, с който са построени къщи, е опасен за живота и здравето на хората, които живеят в тях. Това наказание е репресия срещу мен в конкретния случай. Но то е репресия и срещу всички журналисти в България и правото им и задължението им да събират независими доказателства за техните журналистически разследвания. Това наказание е репресия срещу мен и заради нещо друго. В същия ден, в който това наказание ми беше връчено завчера, аз получих по пощата изрично писмо от генералния директор на БНТ, в което той ми казва, че аз нямам право да пиша, нямам право да говоря и нямам право да правя журналистически разследвания. В същото това писмо има един интересен факт. То е подписано от генералния директор Каменаров и е изведено в деня, в който той е в болнични и е следвало да се яви в Софийски градски съд на делото му за употреба на алкохол по публична информация 18 февруари тази година. Но ето, от този документ е очевидно, че на датата 18 февруари, на която генералният директор на БНТ е в болнични и е трябвало да се яви в съда, той всъщност е бил на работа в БНТ и е подписал забраната ми да говоря и да пиша. Аз имам готовност да предоставя този документ на Софийски градски съд, ако ми бъде поискан, във връзка с извършваната проверка на болничния лист на Каменаров. Считам, че е недопустимо да се ограничава свободата на един журналист. И сега, заради това, че аз разговарям с вас, колегите журналисти, заради това, че аз пиша и правя журналистически разследвания за сайта в Брюксел EU Elections България. Това е сайт за независима европейска журналистика, който се финансира по програма от Европейския парламент. Аз сега очаквам спрямо мен да бъдат предприети още по-драстични мерки за ограничаване на конституционните ми права. Правото на труд, правото на свободно изразяване и правото да разпространявам информация. По-страшното е нещо друго. Това, че репресията не е само срещу мен, а е и срещу други журналисти в София и в цялата страна. И репресията срещу журналисти не е правен проблем. Това е политически проблем.
А защо, поне какви са мотивите за спирането на това предаване за бетоновия въздух? Колеги, ако искате да дам интервю, моля да направите това, което навсякъде по света. Обърнете се към прес-центъра на БНТ. Благодаря ви. Ето ви. Тук имам. На какво основание ви се забранява да говорите и да... Тоест, като... Ето, все пак служител... ще прочетете сами. Наистина ви благодаря и хубав ден.